Здравейте и добре дошли в една от любимите ви GTA поредици, а именно трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Предното видео, което качихме на тези състезания, събра цели 4100 лайка. Давайте това да го изкъртим тежко до 5000. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Остават ни едва 100 и няколко човека до 494 000. А сега ви пожелавам приятно и екстремно гледане. О, да, yes. Перфектно. Картата е ли интересна? Бая, и ще завършим във войната, нали? Енчо Дизела е пред мене! Как е бата да взема слип стрима? Хайде, да те пози. Айде! Нещо робове. Монстър си загрява двигателя. Да. А, аз съм толкова назад. А, аз съм до тебе. Толкова назад просто, че... Споко ясно. Не се пред. Айде, сега, кой ще изхвърчи? Леле, то всички, брат! По-скоро кой няма да изхвърчи? Аз не изхвърчах, за малко щях. Здравей, аз съм зад тебе точно. Мръсна жега. Да, обаче ти го трябва да го взимаш, защото е хипер-маневрено и без това, защото спи да взимаш. Какво стана, бе, брат? Пол Уокър! Колата ми просто се завъртя по таван! Еми, виж са, случват си такива неща. Как? Защо на мен? Еми... Това не мога да си го обясня. Как да ти го обясня? Карай внимателно. Карай внимателно! Ми карай още по-внимателно. Ей, не ми взимай слип стрима! Але, те вече са на трансформа. Стига, бе, шлагена, много изостанах. Шлагена, обичаме шлагена. Кой не обича шлагена? Кой го обича? Айде, карай! Тупай с ти капчето, нищо случи не карай. Аз съм с модерно писи. Газеро трябва да намалиш. Пича, просто си рикоширал 3 стени, за да мога да завиеш. И Фално те изпревари, нали? Не. Пича, така се забича, ако ме беше изпреварил, ще да е бах ти резила. Това му рекошир от три страни, за да мога да не загуби чекпоинт. Ай, вие тука много дръпна. Ай, тази врата как се затвори за малко. Следваща смяна. Ти си първи ли, бе, изсъхналец? Да. Мале, колко си напред. Някакъв вид пушезък. Значи си добре. Ролер. А, мисля, че даже е най-доброто пушезък. Супер! Спортман. Не, най-доброто. Оле, той е с опресор. Като спортман. Ние поне взимаме тука слип стримчета. Монстра няма откъде да взима. Да, аз съм. Не говорих за това. Не си бях спрял радиото в играта. Още една смяна. Отскочи. Хексер. Това не знам какво е. Рокерски мотор. Така, но аз вече съм четвърти и посредствено нещо. Добре, не е чак толкова зле. Хексера е окей, ама не е най-бързия мотор, който съм карал със сигурност. На монстъра късмета му се завръща, ми се струва. Еми, трябваше сега, как искаш. Дебай, тоя фан ван учих три пъти днес. Леле! Тук изгубих няколко позиции с този дрифт. Получих Nightmare Swan Van-а, много хубава частта, с многото. Стига, бе! Две полицейски коли! И той тая бавна! Ще мълчиш, като ми говориш за късмета, човек. Дойде най-трудната част, ми даде най-лошата кола за нея. Фу да правя са! Ще минете 5 човека! Дева, колата дева, бе! Мъжи се от мен! Чакай! Той това не върви! Че мога го взема? Ами да, някакви букуци само. Давай. Ще мютна. Защо ще ме мютваш, бе? Каза, че имам късмет. И пикам всеки пикам брат. Красота. Да не помахай се от мен, бе. Май ще настигаме някой. Стига, жека си ти, бе. Мале, как се скръвка завърта, искам се бак веднага. Мале. Монстъре. Дано няма трансформ скоро, Батем има трансформ, добре. Лошо. Пичо, го пусти, бе. Това нещо се... Радмодър.
Получих всички варианти на най-бавните камиончета. Аз съм с мотор. Айде да дърпаш, аз не мога да изпреваря брикейт. Де го трябва да спроза да завия. За удари се, бе. А така заминавай. Малко паркур! Така. Леле! Върнах се точно като взех смяната и вкарал се, ля. Още един текст! Абе, аз спрете да ми дадете също и бавен мотор, бе! Втори? Махай. Аз и монстъра се бием! Махай се, не се бия с никой. Не е релевантен, разбираш ли? Що с пък? Ела тука, бе, ей! Ей! Дай ми слив стрима така! Завивай, Васе, бе. Е, завивам? Даже и буз ми даваш! Давай, също е със страшник! Ей! Къде се засилил, бе? Давай слип стрима сега. О, мотор! Не ме си си! Е, майната ти, защо не сме на това? Стой. Абе, повече завой! Шебек! Абе, вие двамата са с по-добри коли за терена. Ха, аз не съм с кола. Още по-зле. Тука скъсих, добре. Дръпнах мъничко. Трансформ. Оно, охрот, темпеста! Айде! Дай на пътя, давай на пътя! Вдигай 200-300 и излитаме! И си давай ми слипстрим, колегата. Дай, монстър е зад мене, мизерника! Чакай! Давай! Фириша! Няма да вземеш! Чао! Лека бълък! Айде! Бачкай! Ще смачкам тебе, ще ми дава сламван! Това между другото изобщо не го очаквах! Я да видим! Ооо, пистолет! Това искам да го спечеля, брат. Тази карта никога не съм играл. Аз съм я карал подобна. Това ще бъде бомбастично. Има една две обиколки на всичко. Не, една обиколка. Аз съм я карал, но по-дълга. И завърших втори или трети. Карал съм я през от тука към палето и тогава през Чилиат. През две планини минах. Е, това вече е стабилно. 20 км беше някъде. Значи тук, ако получиш обаче камионче, си абсолютно GG. Да. Имаше един пич, който на подобно състезание беше получил Бокзио и не успя да го качи. Аз дед получавам поне по 3 Бокзио подобни неща на състезание. Да, говори ми. Ами тук, значи няма значение какво ни дава докато стигнем до планината, там е най-важното. Нали знаеш, че автобуса не може да катери планината? Да, знам, така че... Оправи човек, ако получи автобус. Мали, ми нищо, приключва състезанието. Аз напоследък доста автобуси получих. Да. Мале. Чакай, че да съм загрял. След столото... Аха, разбира се. Майко стане. Аз съм много назад. Ударих раз. Ау, лошо. Съм мега назад. Дикът цвят. Аз съм на въртележката, чакай малко. Да. А, виждам. Аз съм за теб. F600, алеле! Въй, това пич изгоря. Изгоря. И някакъв с каравана също. Аз се завъртях два пъти подред като пумпал. Единия път щеше да стане като на филм, втория път обаче не трябваше да се случва, не успях да го овладея. При мене беше едно като на филм. Така. А ето го монстра. Да. Ти си дебел чуфлек. Ама съм перфектен за картата. Да. Много добре си с оффроуд джип. Може ли? Айде. А завой. Аз съм с колата с буст край. Изстрелвам се като животно, брат. Леле майко. Тя беше дало на Чилиат да се пейтнеш, да пуснеш пуста, да се повъртиш. Дай слип стрим, колега. Еми ето вече съм към Чилиат. Пускам. Ми даде последната смяна и тогава е важно. Аз вече съм нагоре! Чакай малко, кога има смяна? Мале, аз се предсагах май. Не ми кажа, че ще кандира първата част, а значи.
Мале, това май го прелетях! Нямаш ли представа колко катастрофи стават около мене? Вой, аз малко читнах, трети съм. О, това беше грешка. Вигеро ми даде. Ма аз не мога го кача с това нещо. Бурито. Еми, GG. Монстъра тука, загуби. Да, да го заобиколя ето тука. Много позиции. Не, имам шанс. Ако сега получа някаква хубава класа, GG. И ще съм в топ 5 със сигурност. Да. Това е окей. Ами аз съм... Не се, ти малко е трудно, ама ще успея. Доста нагоре вече. Какво караш? Вигеро. Той е пред мен един е с джип. Ами, мъсъл е. О, пиче, получил ванче на най-трудния наклон. Някакъв ме настигна. Опа, един май се изтресе. Да, също ти двамата се изтресоха. Ти си втори или трети? Да. Настигнах първия и втория. Пиче с АТВ един. Ние сме в група, която си взима слипстрим и ви настигаме лека по лека. Има един момент, в който не е добре да взимаш слипстрим. Има много храсти човек. Ако съм с окей кола на тия места обичам да взимам слипстрим, защото много го владея. Въпросът е да съм с хубава кола. Кога е смяната? Доста. Ето я смяната, аз съм на нея. Леле, какво е това, бе? Вуй, какво ми даде, бе, брат? О, пича с доминатора се преобърна. Някакъв със спор катери. Това е брутално за катерене. Добре, време е. О, монстър е много близо до нас. О, даде ми рата. Летяща чиния? Чай, че пиши, че ти е дал летяща чиния. Няма игра, ударих някакво скокче и се завъртях. Мало успя да го бъде. Аз съм вече надолу. Виждам те на картата, ма то мога да спечели, бе. Гле го Адър е взел това. Или не, бе. Не знам какво е това моето. Не ти, за един... Но е тежко. Хората са със супер кули и не могат да ги карат тука по дяло. Да, аз не знам дори това какво се води. За първи път го карам. Военно е. Знай какво метнах се от картата. Нямах спирачки. Моето поле има брутални. Аз нищо хубаво не съм получил. Не, няма как да го карам. Това трябва да спамам много стоп. Аз съм абсолютно GG. И сега нямам респаун. Брат, аре стига, дай ми нещо, окей, дай ми комета. Моля ти се мотор, моля ти се. Мотор! Е, това е! Да, бе, брат. Спри! Ти разбираш ли, че аз на всеки чекпоинт респаунвам, защото се мятам. Абсолютно не мога да се владе тази кола. Не мога да карам с групата. Това беше красиво, дето ми го даде. Той е старо и е на толкова задна позиция. Опа! Чакай да не летим чак толкова много. АТВ. На тебе ли, ме? Да. Не е зле? Не е толкова лошо. Да, тук ще мога да го владея поне. Не е като някаква стара брица, не може. Следваш трансформ? Фелан GT? Аз съм към следващата планина. Разбира се, че ще подскоча точно преди да дойде дървото. Аз съм пети. Трябваше да кажа, че съм поредния. Трябваше да кажа, че съм топ 3. 60-ти чекпоинт. Леле, това, между другото, това Блейзър е брутален. Да, Блейзър е хубав. Кво е това? Не, Сентинел. Аре, дай ми супер кола. Всички други имаха някакви мотори супер. Аз съм с някакви... Да, аз не съм имал супер кола до сега. Само спортни и военни. И една мъсъл. Брат, айде, прецака ми цялото състезание. Какво получи? Бокучински камион. О. Втория ме настига с бясна скорост. Не, човек! Брат, това не заслужавам да го губя. Ти си пипали хендлинга на всичко, ме тилтват. Брат, това не мога да се кара! 69-ти чекпоинт. Добре, давай, няма да се предавам. Ако не ми дадеш супер кола сега, мале. Дай ми Vigilant. Айде, то ме изпревари. Брат! Имаш колко време да го изпревариш спокойно. Та да, ама аз съм с камиона, той не е. Ми взимай... Слъж Шутаро! Всички те Шутарота, брат! Ето го трансформа. Ох, стискам палци. През много голяма част, даже ако не и през цялото време, почти бях първи. Не знам какво е взел, но е бърз. Зомби чопър, чопър! Ами той е с мотор. Италиар е секс. Италик е по-добро от чопъра. Но ме мина още един.
Това вече е лошо, но той ми дава почти стрим. Ако ще ми настигнах, имам време да се боря за първото място. Ако получа сега нещо хубаво. О, той е изпаднал. Yes! Давай му това. О, сега ще мога да ви хвана. Хвани ме, ако можеш. Мога. Дай му жега. Само не си взимайте слип стрима, че... Брат, не ми взимаме си. Така той се завъртя. С чопъра. Няма да игра. Загледах се в картата да ви видя, защото ми викаш, че се завъртял човек и го погледнах на картата. И как се върти, нали? Да, гледах го как се върти, аз се завъртя. Айде. Със си Моргона баш ще завърта, разбира се. Е, стига бе, брат! Много пата получи. 100 кейт. Еми това е джиджи за теб. Не де! Това не знам дали... Първо състезание, ама не мога да карам, просто не мога. Просто ужасно карам. Стига, човек! 6 чекпоинта преди финиша! Топиш мотора се забива, разбираш ли? Бич, аз, дето по принцип не катастрофирам, се забих сигурно 50 пъти. Не ме интересува за тебе! Никога не съм правил. Еми аз ти го казвам, защото те по принцип са по-шит от мен. Еми ето, аз съм трети. Ти се заби. Брат, сега ще да съм те минал, ако не се завъртях си му гона, бе! Трети! Поне съм в топ 3! Цяло състезание, прилични автомобили и накрая точно Бокучийски камион и 100 кейт. Кво да кажа? Спокойно можех да го спечеля, ако не бяха тези двете. Но както и де, справих се добре. Надявам се и на вас състезанията да са ви харесали. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!